Това е старата къща на село над язовир Пчелина, която сме се заели да ремонтираме. Сега сложихме оградата, а този път, който виждате надолу, води точно до язовира и е буквално на 5 минути. От Гърция директно дойдох на вилата. Имаме още една къща, тя е по-нова, например от 50-те години, така че сега пребиваваме в нея, а тази стара къща е на прадядо ми и сме се заели с нейното реставриране. Обожавам го този район, изключително пасторален е, супер много напомня на Тоскана и има изключително много неща, които да се правят. Забележителности, манастири, може да карате колело 5-10 часа, защото пътищата са изключително равни. Това е новата къща и майка ми ме поправи не от 50-те години, а си е от 80-те. И съвсем очаквано цялата тайфа, аз, мама, тате и Яна отидохме, разбира се, в Земенския манастир да обядваме. Изключително вкусно готвят. Тате яде боб с наденица, много вкусен. Панирания кашкавал също беше изключително вкусен. Таратора, в който имаше натрушени орехи също. Всички млечни продукти са от местната мандра земенея. И така. А това, между другото, е една карта на района, в който се вижда, че има 29 манастира. Представете си, това за мен е страшно много и те са много близо един до друг. Наистина има страшно много неща, които да се видят.